И здравейте! Днес сме 1 март, така че честита баба Марта и има 15 дни до рождения ми ден. И когато говорим за рожден ден, Мартина Мейзинг е имал рожден ден днеска и беше на VR зала. Ето как VR залата е изглеждала. Значи там имаше два хедсета. MetaQuest 3 и Steam VR. Аз задължително избрах MetaQuest 3, защото аз имам този и знам контролите. И когато са ни ги слагали, те са ни казвали контролите какви са, но аз казах, че имам в къщи и да. И те просто така ми го сложиха на главата. И значи първата игра беше с едно стреляне. И там аз бях първите 3 игри на първо място. Само че за последната игра бях на второ място, за жалост. И после на последната игра беше някакъв escape room. И аз реших да го опитам на Steam VR. Лошото беше, че хедсетът е тежал 100 кила и така ми е падала главата. И контролерите са тежали 100 кила, но въпреки това бяха много яки. Те бяха с такива рингчета, както на Quest 2, ама светещи. И там, когато го опитвах нещо, играта ми бъгна, стана на 2D и някакви такива работи. После ме смениха на Quest 3, играх си и после нещо почна да ми гличва, да ми става на пиксели цялата игра. Но все пак успях да я спидрънна дори с пикселите. Защото аз на такива гличове, като например Guardian на ония глич, какво е станало. И да, все пак се абонирайте, моля ви, абонирайте се на Мартина Мейзинг, защото той има само 8 абоната и той има рожден ден, искам да го направя щастлив, казвам ви. Ако му се абонирате, ще направите и мен щастлив. Сега, чао и приятен ден!